Какво става още? Аз съм Роси. Здравейте! Здрасти. Имам въображаеми приятели. Не съм никъде. Много тъжно започва този клип. Добре, играеха ми се ужаси, затова реших днеска да стигам на ужаси, каква логика само и това, което ще играем днес. Ще се върнем при моята жена Dungeon Mary ли как беше, как се казваше? В Dungeon Nightmare 2 за жалост. Така, не съм се намарил слушалките нарочно за вас. Чува се някакъв будилник. Превеждам се на въображаемите приятели. Така. Къде съм аз? Where am I? И какво правя тук? Това е превода. Така, нямам представа за какво ще става дума тук. Имам предвид дали ще е като първата част. Какво се чува тук? Що не мога да го дигна? Сега ако имаш някакъв призрак тук да ме притесра. Опа, нещо стана тук. Айде! О, не ми хареса работа. Точно. Преди имах такава мечка, когато бях по-млада. По-млад! Съм жена. Не може да го отворите. Чай, какво пишеше? Един вид не мога да влезеш сега. Това каза приятелката ми. Така, не можеш да влезеш сега. Не можеш да влезеш сега. Room 306. Така де. Стая 306 е отворена. Гледайте на... бахте звука, брат. Бахте звука, брат. Така, ако искате да се насладите на играта, слушайте този клип на... What the fuck, човек, защо нещо не е отворено, е? You don't not have the key room, така. На слушалки гледайте играта, 1000 пъти да го казвам. Но няма че не. Така, сега няма да продължа направо, защото по принцип дойдох от тука. И ако завия сега наляво, какво ще стане точно? Не е това. Грешите. Това, което ще стане е, че ще станете геове. Опа! Трябва ли да иду... Не! Добре. Да, играта се казва Dungeon Nightmare, сега се чуя защо сме в коридорите някакво хотелска. Някакво хотел. Днеска много съм разсеян още, нещо ми има, все едно има някой до мене, все едно има някой чуждо присъствие. Но не от играта. Така, окей. See to spark a light. Нямам такова. Така, така, нека да се махна за малко слушалките, си чувам мисълта, значи с си спускаме Какво стана, Вау! Find the artifact and exit. Така, трябва с цели включваме нашата прекрасна глечица там, да ни духа, да ни осветява, иска да кажа. Пък с... ето, взехме една свещ беше. И съвсем си виждаме картата. What the fuck? Добре, окей. Така, почваме. Окей! Така, добре. Аз съм сигурен, че в тази игра няма нищо страшно. В смисъл, тя никога не е била страшна. Отново съм в тези коридори. Винаги съм си изкарал супер тъпо тука. Така. Добре. Какво е това? I should not... какво? Човек, това око мърдащо ли е? I should not let the eyes follow me. Fuck this shit, bitch. Who left this there? Къде? Кой ги оставил тези бърталки тук? Pulling things out. That was... Така, я да видим на къде трябва да ходим сега. Да кажем, че сме насам. Добре. Свещички. What the fuck? Who put this here? Мале, какво беше това, човек? Това беше много гадно.
Така, охо. Така. Да се надяваме този звук. О! Така, трябва да намерим артефакта. Ко? Рум... Find the exit. Това ли беше артефакта? Сега трябва просто да намерим изхода. Окей. Сега продължаваме надясно. Защото много, както разбрахте, всички знаете, че са геовете. Отваряме тази стая. О! Остава тук, че... Какво са тя? Какво? Какво става тук? Те май доста се подобри в тази игра, което не е много хубаво. Така. I should not touch it. Така, дай. Да, мерси игра, много си... Дай, добре, мерси, много си любезна игричка, перфектно. So scared, прекрасно. What the fuck? Добре. Здравей, господин скелет. Така, трябва подяваш да намеря изхода. Намеря ли изхода, всичко е окей? Няма да има проблеми. Ето, още една свещ. Стига, бе. С тия звуци, бе, човек. Бе, не е забавно, бе. Така. What? Ти баш се, човеко. Това ли е изхода? Turn the wheel to exit. Възможно ли е това да е края? Това ли беше? Why am I still here? 14 май. Добре, what the fuck? You have the key to... просто трябва да се върнем. Мале, направо тръпки ме побиват по краката, хора. What the fuck? Не. Така. 313. Имам чувство, че ако някой до мене и играе тази игра, ще го ритна. Определено. Да. О! Така, 309, 310. 312 и 311. Това ли е 313 случайно? Така. Странни работи се случват днес тук. Дами и господа. Добре, изчакайте малко сега. Значи, 309, 310, 312, 11, 312. Къде е 313? 313, ето. Така. Не мога. Просто не мога. Добре, то нищо не се вижда. Как да вляза? И тая топка. Добре. Айде. Нали живеем само веднъж. What the fuck? Ще не мога мина. По дяволите. Просто си припомних защо я мразя тая игра. Разбирате ли? Така, още един път слизам. Повече няма да слизам. Това ще е клипа. Няма смисъл. Да. Между другото, има пуканки поп вилър, може да ги... Нищо. Няма че не. Така, добре. Ще изчакаме малко сега. Така, знаеш, повече няма играта. Само да кажа това, за последен път слизам долу в мазето и повече няма да се качва. Няма да слизам.
Не знам какво е това демо, защото е толкова дълго, но да. Не, че много ми се слиза. Предишния път не беше много забавно. Добре. Find the artifact and exit. Окей, ай. Така, взимаме магизите. Окей, няма магизи, взимаме свеща. Бати свеща, братле. Useless items in here, there. Добре, господин Скелет. Окей, keep running, да, продължай да бягаш. По принцип, съм нямал други планове за тази тъмница. И ако бъда там някога... Това тук е... Трябва да го запомня, че е тук, точно в края на горната дясна част на картата е изхода. Само трябва да намеря... О, те шепоти, братле. Те шепоти, братле. Така, на къде не сме ходили? Направо не сме ходили. Оу! О, какво е това, дец? Така, не искам да се стрескам като преди малко, често казано. Не беше много забавно. Така, окей, тук го няма. И тук го няма. О, какво има там, бе? Какво? Искаш ли да чуеш? Не знам. Защо не се отваря? О, трябва да отида от другата страна, нали? Тук ще е капан това. Просто го усещам. Просто го усещам. Окей. Добре. Грешно го усещам. Грешно го усещам. Така, то не остана много голяма част от картата, май. Или аз нямам преди. Която си карта е, човек? Сега трябва да ходим надясно. Дясно, давай. Пък се спаси. Ама! The fuck? Защо? Много мразя да обикарам цялата карта. Също на първото ниво намерихме артефакта само за няколко секунди, братле. Защо сега трябва да обхождам цялата карта? Кой чука така, дядо Коледа? Само да няма... Не. Ох, чух шепота, нали, погледни за себе си. Не е много забавно. Мали, тук е голяма вероятността да е артефакта. Така. Това? No one can hear scream. What the fuck? Къде е този артефакт, братле? Ето го! Терем. Сега, къде трябва да ходим? Room 307. Хубаво. Давай, няма да гледам назад. По-бързо. Не, долу. Пак го минах. Аз съм създаден съм да я мина тази игра. Просто няма как да не я мина тази игра. Създателите, като се създавали, са казвали, гледали сме клиповете на този рост, нека да му направим още една игричка, да му е много готино. И така, отиваме сега в стая 304, приключвам с играта. Това истина ли е? Или е кошмар? Може би този You have the key. Така, 304. Мече! How is it moving by itself? Стола ли? Така, стая 304, това е 305, това е 306 и отиваме в стая 304, която ще ни даде какво? Да видим. Опена. Това око ли е? В око е. Добре. Заемам защитна позиция. Здравей. Какво е това? Не искам да ходя при него. Какво е това? Дай, сега трябва да отида при него. I think the door is stuck.
Окей, мисля да приключа тук, тъй като явно трябва да взема ключовете за всички врати. Не знам, нямам представа. Така че ако искате още клипове, пишете долу в коментарите. Ще се престраши някой вечер отново да играе тази толкова готина игра. И така, до следващия път. Така, добре, нещо се случи. Тако, преди да спра клипа, се щупиха всички лампи. И сега не знам какво ще се случи. Да имам тази игра, човече. Добре, тази игра определено. Наистина много ми бърка в психиката. Фак. Сега трябва да дойда тук, нали? Не! Скъпа ти ли си? Не знам тази Silent Hill новата как ще се играе, братле. Му китни, бе. I don't give a fuck. I don't give a fuck. Това ли е края? Ама това е края на демото. Изтрим тази игра.